Глава 27. И ако се върна, няма да съм същият. Ако някога ме видиш отново, не ме посрещай със спомени. Те вече не са дом. Не се опитвай да ми кажеш. Сякаш нищо не се е променило. Всичко се е променило. Аз не съм онзи, който тръгна. И не идвам, за да остана. Идвам само, за да взема себе си от онова място, където някога го ставих. И ако се усмихна, знай, че зад нея има буря, която вече не се страхува да бъде чута. Ако помълча. Не е защото не знам какво да кажа. А защото не искам да събудя спомени, които вече не ми принадлежат. Не съм се върнал, за да продължа. Върнах се, за да се сбогувам с това, което мислех, че съм. И когато си тръгна, отново няма да носиш вината. Нито отговорността. Ще носиш само едно. Следа от мен. Който се научи да си тръгва. Преди да бъде изтрит. Не винаги се връщаме. За да останем. Понякога се връщаме, само за да си спомним къде приключихме.